Тунджанското село Козарево утре ще бъде огласено от детски глъч. Децата, участници в Тунджанското лятно училище с празнична програма ще финализират инициативата на община Тунджа. На 31 август приключва лятното училище в община Тунджа. От 10:30 тържество по повод приключването ще се състои в общностния център в село Козарево. Съответно с празничен концерт. Инициативата е част от предвидените интегрирани услуги, планирани за реализация през ваканционните месеци по проект «Желани пространства». В лятното училище участваха 30 деца, а занятията се провеждаха в Савой и Хаджи Димитрово. Заниманията, денят ни започва с утринна гимнастика, развишваме се, правим различни общоразвиващи упражнения, имаме музикално подвижни и подвижни игри. След това преминаваме към занимания, които са по отделните образователни направления. Днес имаме по български език, подготвила съм по конструирани технологии, ще правим там гарант. След това по околен свят също имаме различни занимания, свързани с сезоните, да открият разликите в картинките или пък да добавят даден елемент към правилния сезон. И разбира се, сюжетно-ролеви игри също те много ги обичат.